А чакай, пича от Инстаграма да ти писа. На него специално трябва да му отделно му такова. А, ще минаме през него. Добре, ще минаме през него. Здравейте, пичове, и добре дошли в коледния епизод на Реагираме на вашите конфигурации. Днес сме го направили така много празнично в студиото. Да. И ще раздаваме високи оценки. Аз предлагам директно да започваме, а вие поставите вашите геймърски сетъпи, защото мислим тази поредица да пускаме малко по-често през 2024 година. И затова трябва да влезете в нашия Discord и да поставите вашите сетъпи. А тези от вас, които вече са показвали конфигурациите си, гледали сме ги по епизодите и нещо сте апгрейднали, отново можете също да си направите снимки по апгрейдите и да опишете какво сте променили. Снимки преди и след също са много готини. Така че давайте директно да започваме с изключен стриминг мод и вече изписва... Изключен стриминг мод. Да, вече изписва ник неймовете. А, то заради това ли е било? Ясно. Въобще не се бях усетил, човек. Да, въобще да, не да. Се бях усетил. Добре, че някой от вас беше написал долу в коментарите, че заради стриминг мода крие това имената. Започваме с Frogo. Здравейте, пичове, бих искал да ви покажа моя личен бюджет сетъп, който е в процес на разработка. Снимките съм ги качил по хронологичен ред, откакто го купих до сега. Бъдещи апгрейди, нов хедсет, механична клавиатура. Да, иска да разкара сетъпа. Ясно, добре, дай да го видим. Поеме тук лаптопче с Ryzen 3 5300U, Vega графика, 16 GB RAM, G102 на Logitech. Да, видим какво е това. Да. Верно си личи, че е кухненски сетъп, между другото. Добре, окей, аз горе-долу разбирам, между другото, какво се случва тук, само от тази снимка. Само не разбирам какво е това отляво е там. Дано печалята има куче, а не спи той там на земята. Това е кълъвка, мисля, че за диванче. А, може там, дали има диванче? Аз мисля, че е просто някакво постелено такова на почките си лежи някакво кученце. 15 различни вариации на този сетъп, виждам. Да, между другото, ми то като е такъв подвижен сетъп, той този сетъп всеки ден се билдва и всеки ден се разваля, защото дали, всеки ден, дали, еми, то всеки ден трябва да ядеш на тази маса, няма как иначе. Може да яде на масата. Може да го бутнеш малко, да, малко точно, встрани точно, и цялото точно, семейство да вечерят, докато лаптопа стои. Не, той може да си живее сам там, да, и да си... Не знаме и да си му е през цялото време там. Мене, то май си му е, не е ли това леглото отстрани, където е постелката? Мисля, че той си спи там, печалята. Подигнал го е. Хубаво, бонус. Стой, помислих, че лаптоп е, виж, изглежда се едно е подпряне така, само от едната страна е повдигната. Аз виждам някакви много симпатични неща тук, между другото. В смисъл, колкото и хората да го виждат това като нещо супер семпл, нали, не е нищо хардкор, на мен ми харесва. Мене ме кефи, че пич си е постнал сет тъпа и че е направил достатъчно снимки, така че да можем да кажем някакви неща за него. Сега като се замисля, той нали беше написал, че снимките са хронологично подредени, т.е. нищо към лека по лека, да, нали, какво започва да се случва. Аз тук мудрям една шестичка. Да, да, мисля, че, нека мисля, шестичка, че е фер. Да, аз нищо лошо не казвам към този сетъп, просто ме кефи, че е някакъв на масата в кухнята е така плеснат. Супер класик, това е нещо, което аз бих направил като цяло. Следващия пич, тук ще имаме рейсинг сетъп, това е Marine 69. Здравейте, пичове, доста време ви гледам, но яки видеа правите, много сте готини, мерси, ти си много готин с та Toyota Celica, а не това е Мерседес. Това е като твоя Мерседес, бе. Ето ги неговия сетъп с 12-то поколение Intel, iPad-ица 12400F и RTX 3060. Също така Windows 11 Home, който е на RockCAD Vulkan 120. Мишката би трябвало да е Razer Viper 8000 Hz, но не е написал, че е Viper. Да, Viper 8000 Hz е. Logitech G920. Изпуснало е 240 Hz си монитор, докато го размества. И това е било преди 5 месеца. Този му е временния монитор. Има и буфер за да си думка. Да, печалата е описал абсолютно всичко, како отиваш да го обираш, просто да може да си подбереш преди това какво точно искаш. Това е таванско помещение. Има си отделно място за рейсинга. Там това бюро изглежда много homemade, между другото, DIY рейсинг сетъп. Ето, той е някакъв плот, който е сложен отгоре, отдолу това е някакво пале, върху което се фанат нещата. Какъв то леген? Какво прави там то леген? Абе, може би да си потопиш кръчетата. Не, а между другото, ако играеш на VR, като цяло, защото не виждам монитор в нещо, но не е написал, че играе на VR. Разбирам, що имаш леген отстрани на рейсинг сетъп, обаче сега за какво... Чакай, леген? Защо ти е за VR? Защото сигурно му става лошо и да повръща така от време на време. Без да има нужда да спира състезанието, също. Окей, файн се бях замислял. О, добре, тук вече нещата са монтирани.
сложени, нагласени, много приятно, с виж, RGB лампичките. Да, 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 да. Всичко е много демонстративно сложено. Да, особено кутийката, която е ясно, че не си там да, на лампичките да, да. И за шифта. Ми е интересно, какво е това решение? То това е стойка за целия, за волана и за педалите. И виж как е, са две дъски просто сложени така, за да се разделят, за да минава тази стойка. Конфигурацията изглежда найс. Кефим е колко е DIY всичко. Малко ми става смешно, докато го гледам, обаче същото време е много креативно и много яко. Виж монитора как го е вдигнал и отдолу мисля, че това трябва да е някаква колонка или саундбар, предполагам. Не знам, но печалата много се е постарал и си го е направил сам. Виж какви колони има и буферче. Само не знам, защото колоните са от дясно и двете. Съвсем спокойно мога да си преместиш всичко малко в дясно, другата да я сложиш от ляво. Интересно решение. Иначе компютърчето изглежда готино. Да, кабел за видеокарта също го е прекарал така шано. Колко даме? Всъщност ги гледахме снимките. О, аз ще му дам една осмичка или деветка, не знам. В смисъл, кефи ме, че е гаменско, кефи ме, че сам си го е направил, и обаче просто искам да се хвана за нещо и го прехрана печалята, защото ми избива много на смях, малко да се посмея, обаче няма за какво. Истината е, че този сетъп става само за рейсинг. В смисъл, да. Аз си представям толкова ниско да седнеш и да правиш нещо друго. Не работи много за друго този компютър и този сетъп. То си личи, че е само за рейсинг. Да. В смисъл, виж как има клавиатурата и всичко останало. Да речем, ако искаш да влезеш в интернет и да браузваш нещо, няма ти много удобно. Забрави. Да. Директно сядаш, трябва да играеш. Не знам другия монитор, той не каза ли какъв монитор, някакъв 240 Hz, ма колко инча е този монитор. Той каже, ще се хване тук, аз нещо не си го представям много. Не знам, може би да има друга версия преди това на сетъпа. Защото това е прекалено малък монитор, като сетиш колко назад ще се облегнеш. Да, за рейсинг е малко. Да, за рейсинг доста. Но на мене ми харесва, като изключим нали, монитора, който явно го е счупил. Не, и... за масата определено му давам една осмица или деветка на този пича. Ясно давам осмица за, да, за това, че е креативно и сам си го изработил, да, или чисти, че сам го направя. Да. Найс, особено с палетата, топ работа. Следващия маняк съм, той първо беше пратил други снимки, сега има още. Тук виждаме една много интересна мишка между другото, но дай първо да видим какво е написал. Здравейте, много ви се кефи и бих искал да ви покажа сетъпа си. Компютъра му е с видеокарта RTX 3050, Ryzen 5 5600, 16 GB RAM, периферията е, точно така, само че е написал Margo, не е Margo, е Marvo, Marvo Fit Pro. Ние имаме същото тук между другото, HyperX Alloy Origins Core. С смазани свичове и къстън кейкапс, браво, това е много готино, сега ще ги чекнем. Монитора не му знае модела, но знае, че е кърфти, 60 Hz и слушалките са Razer Kraken и Tournament Edition. Дай първо видим горните снимки, които ги е поснал и после долните. И между другото на HyperX клавиатурка, не от някаква от най-скъпите клавиатури, си е смазал клавишите и всичко останало, което е... Ево! Да, къстъм кейкапове и смазани свичове, по принцип се е занимавка това. Да, да, я, много. Частта с свичове, тайде, ако вижте, лесно ще ги смениш. Но... О, това е такъв... Виж какво пише, Левски София, да, нови искър. А това е двоен сетъп. Да, това точно това е някакъв такъв броманс сетъп. Мене ме кефи. Яко е, да, да, да. Как се казваш отбора нови искър? Вихър, мисля, че беше, или пък това беше на Требич, пиши в коментарите. Готино сетъпче с характер и с готина история за сега. Когато ние тук виждаме, нали? Той не го е разказал това. Това е интересното нещо. Това ми е на мен по-интересно, отколкото мишката и клавиатурата. Интересно ми е хората как го използват, какво е ежедневието, в каква среда нали, живеят. Просто това е готиното. Някаква интересна история, която хората да запомнят, за да можем зад тази история вече да видим логиката на сетъпа. Просто като видим някаква периферия и някакви там части нахвърляни, не винаги се разбира. Компютъра малко трябва да го изчистиш. Абсолютно нормално. Много basic, нали? Ма като се замислиш за компонентите, които са вътре, аз точно така си представям да изглежда, смисъл, какво повече? Но се дразна на тия дана. Какъв беше процесора? 5600? 5600 и 3050. По принцип може и малко по-хубаво охлаждане на този процесор, не стоковия на AMD, ама и той става. Въпросът е, че тук така както гледаме, PC-то е възможно най-бюджетно, но да. Price performance е гонено. Marvel Fit Pro-то, само че това, тази е, мисля, че кабелната не е бежишната. Не е лоша мишка, между другото, ако не знаете, тази мишка може да си сменя размерите. Буквално има различни капачки за нея, ако искате по-голяма, можете по-голяма, ако искате по-малка, може по-малка. Не, че много често ще ви се налага да го правите. Представяш си, взимаш си мишка и си такъв, ох, сега тук зацъкам в интернет, трябва да направя по-малка, нали, аз да играя, ми трябва по-голяма. Да, да, да. Бъдещи апгрейди, иска да си купи Asus TUF Gaming M4 Wireless. Между другото, не лош апгрейд, мишка, която не е чак толкова популярна, но на нас тук ни харесва доста. G435 на Logitech. Да, бежичи слушалки, много добре. Класика, много удобни и леки. И монитор, ще си вземе MSI Optix. Ами аз мисля, че като апгрейди, супер си ги е по-ново нещата. Да.
този стол. Отново бюджетни. Го откраднал от кухнята. Да, това тук е било в кухнята. Да, това може би пенсиониран стол от кухнята. Да, това е пенсиониран стол от кухнята, си го откраднал. Я, дай да му видим нещата по бюрото. Искам нещо да го прехраним за каквото можем. Ами има доста неща, които мога. Прайм, става ли прайма, братле? Пиши отдолу, защото аз никога не съм про. Ти пробва ли си прайм? Аз не бих дал там 15 лева или колко за един прайм. Много ми е скъп. Не, човек. Никога. Никога ще аз дам 20 лева за прайма. Даже в началото бях. И като знаеш, ще отидат в джоба на там този Логан Пол. Е, за това нямам против. Смисъл, опичвате са го направили, постарали се. Аз нямам против да ги подкрепам, а не с 15 лева. Много неща има тук, които могат да се разкарат. Освен фигурката на Спайдермен. Това е нещо, което аз виждам, че има лойка и принос слушалките, нали да съм под ръка. И кеф и компютъра къде си го сложил като цяло. Да, компютър е под телевизора. Демонстративно. Горе е подредено, над компютъра има някакви там семейни снимки. Това е много, не знам как преживявате така да цъкате един до друг. Това е или много готино, или много гадно в някакви моменти. Ако цъкате еднакви игри, може би е готино. Колко му даваме тука? Аз съм... Може би седмичка, една класическа. Не съм сигурен дали повече бих му дал на печагата. И аз така мисля. Една седмичка и като направиш ти апгрейди, постави отново, позачисти малко бюрото, компютъра най-вече, моля те. Особено когато ще го постваш. Тук виждам един наш така приятел, който се е преименувал. Спарки. Спарки. Това също е бобката. Още известно, дали, че бе? Бобката. Той е, да. Тук има разлика в стаята. Как разбра, че е бобката по снимките ли? Как ще не е бобката? Виж ги телевизорите, бе. Тия телевизори, аз ги сънувам, бе, брат. Това са тия телевизори, не мисля. Аз ги сънувам всяка вечер тия телевизори. Има промени. Бобката пак изкача с някакъв брутален сетъп. И с боядисана стая, бе. Да, тотално няма нищо. Няма нищо общо. Дига нивото, между другото. Всеки път дига нивото. И виж, каква е тази колонка, леле. Той от това слуша музика по този компютър. А това какво е? Това е лампичка над камерата, за да мога да си светва. Да му е светличко. Да се вижда само където я... Това е някакво много, по някакъв много гаменски начин я е закрепил. Но е гениален. Ама аз чудо мисля, че жълтото лепило е, за да е малко по-топла самата светлина. Дали бобката така го мисли, че жълтото ще направи светлината по-топла? Аз мисля, че да. Защото виж, не е като да е само отворите да се изрежда. Ако така го е направил, жълта светлина застава по-топла, много гениално копане. Само това ще кажа. Леле, бобка, ти си най-лудия брат, десетка. 10 от 10. То опичага всеки месец с различен сетъп. Това е брутално. Това и момент беше и всяка седмица. Да. Но ево, тук виждаме, че апгрейдал мишки, периферията беше апгрейдната, бежична мишка има вече и не видях, стая. Не видях, но пак някакви страхотни решения. Ето, това е Model D или на Genesis Krypton 550, не съм сигурен. Така като го гледам. Но да, апгрейднал си е нещата. И стата е боядисана, изглежда много готина така. Браво, бок. Много найс. Давайте сега с следващия човек, който е Гъбли. Скоро ще фиксне кейбъл менеджмента, е написал. Добре, защо не го направи? Защо не посна сетъп един ден по-късно и направи кейбъл менеджмента? Смисъл, така, може да оставиш работа за утре. Си се оставиш работа за утре, мамата си е бал. Сигурно не знам, че няма да участва в коледния епизод, ако изчака още малко с постването. Но той това го е постнал октомври месец. Ние сме още на октомври месец. Здравейте, това е моя сетъп Build Powered by MSI Plus Razer. Скоро ще има лек апгрейд и ще му сложи SSD Plus още два пъти по 8 RAM. Така, благодаря за вниманието и само напред, пичове. Мерси много, дай ви им всякакво имаш. Ryzen 7 5800X, 3070 Ti и 2 8 RAM. Стабилен компютър. Охлаждането какво е? MSI Mac Core Liquid 280. Супер. Два монитора. MSI Optics са и двата. Единия 27, другия 24. Стрим контролер Хикс, скоро обаче пишем с Коби, т.е. имаш ли го или го нямаш? Добре. По-скоро го няма. Razer Q Pro, Razer Black Widow 3, Razer Viper Ultimate, Razer Goliath Chroma, Razer Black Shark V2 Pro и Razer Siren V2 Pro. Аз не съм сигурен дали до сега сме виждали толкова много. Не, имаш един с Razer колонки, един ненормалник. Да. Ма не, то опичаваме кефи. Много Razer и много MSI. Всичко е Razer и MSI тук. В смисъл, включително и видеокартата, охладителя, дъното. Така се прави по принцип, аз съм много привържен. Кутията на Razer, всичко е на две марки, защото няма как на една марка, да. Смисъл, нали, невъзможно, за съжаление. Пък и може би не винаги е много добра идея. Да. Много добре. Да, видим обаче какво се случва тук, защото май само две снимки ни оставил и това няма да ми хареса. Да, за кейбъл менеджмент си оправя. Скоро ще оправя кабели. Между другото, тук, ако сложиш една стойка за тия два монитора, ще ти е много по-приятно. Да. А и бюрото изглежда доста адекватно, някакво супер яко бюро, така че
Задължително. Тук е задължително според мен да сложиш стойка за тия два монитора. Ама да, абсолютно и задължително. Точно по този начин да си седат, да, просто да може да се ги дърпа малко напред-назад и реално така слушалките ще могат да застанат отдолу, няма да се виждат много. Стотинките ще можеш тях да ги прибереш отдолу да не се виждат много или пък, знаеш какво по-добре, в джоба или в касичка да спестяваш за някакви апгрейди. Макар че както гледам, какви апгрейди, в смисъл, тук всичко е много марково. Много, да, е много... много армания е всичко тук. Да. Тук му липсва кейбл менеджмент и някаква готина декорация, и както ти каза, стойки за монитора. Да. Това много ще дигна оценката, защото да, нещата са добри. Да, аз бих дал една максимум седмица. И аз така. А тук с една стойка и с перфектен кейбл менеджмент направо си беше за деветка. Да, абсолютно. Продуктите, да, продуктите са точно за, за деветка. За деветка. Да, да. Продължаваме с следващия маняк. Born to Eat. Частите му са RX 6900 XT Red Devil, Ryzen 7 5800X 3D, 2 2TB диска Samsung 970 EVO, 4 по 8 GB RAM. Тук имаме интересни слушалки, между другото на BR Dynamic 990 Pro, между другото. Keychron K1 SE клавиатура и мишка G502 на Logitech. Добре, чакай сега. Оу, това тук ще има къстъм водно. Да, тук ще трябва да ги прочетем нещата. И аудио нещата. Също така има и DAC, между другото. EK Quantum Magnitude имаме, EK Vector имаме също така. Два Quantum Surface S360, Quantum Kinetic DS200 помпа и Noctua вентилатори. Индустриал грейдовете също така, между другото. Да. Еми, сам ли го е правил? Ти ли си го правил, бе, брато? Апдейт на предния ми пост. Ние не сме реагирали преди на това, но явно... Може и да сме, всъщност. Аз ще да си го спомня това, не знам. Ето, смисъл, той е апгрейд. Такива неща си ги спомням, да я знам, в смисъл... То това е апгрейд, най-вероятно преди не е било така. Не е било нищо общо, според мене, ако сме го реагирали. Брутал, много неща има тук. Born to Eat. Машинката е добра. Тъчността е много яка, между другото. Много добър избор точно за такъв индустриал грейд маркучи, защото не се вижда там и само резервуарчето ти е такова, за изглежда много яко. Това са много, много яки слушалки. Това е яка аудиоманяк, смисъл. Да, да, да. Е, това е аудиофил, до сега не сме виждали такова нещо в нашите епизоди с толкова скъпа аудиотехника като цяло. Малко ми е разхвърлено тук, честно казвам. Не, на мен много ми харесва. В смисъл има всичко нужно. Виж, очилцата къде му седат, кабелчето там, отдолу тефтерчето, лаптопчето, слушалките. В смисъл всичко е точно така, където си трябва. Трябва му трипота печатата, цак на една ръка разстояние, ето горе. Също така и дистанционното за климатика. В смисъл всичко си има място, има много неща. Обаче си имат място. Аз по принцип съм на мнението, че ако имаш някакви принадлежности, които не искаш да ги покажеш, не искаш да са изложени като декорация или като нещо, а просто искаш да стоят там, е по-добре да ги държиш в прибрани пространства, в чекмеджета, в шкафове, просто не събират прах и изглежда добре. А когато имаш неща, които да дисплейваш, примерно много скъпи слушалки, но ясно, че искаш да ги дисплейнеш, да ги покажеш, нали, някакъв лаптоп, който си там на док, такива неща съм окей, но там някаква кутия отзад с триподи и такива неща и видеокарти, колко често се налага да ги смееш с това къстъм водно, което си направил. Той си ми оставил за декорация. Да, но в смисъл, виж, не са застанали като декорация, а стоят там като просто стоят. Някакси, да, знам. Разбирам те, да. Може да ги прибере другите неща и остане само видеокартите с някаква зеленинка, примерно, ще изглежда много по-готино. Да, но иска, да, иска и функционалност. Просто тук, нали, е човек, който виждам, че има внимание към детайлите, който си е сгубил къстъм PC, което е много сериозно и затова така малко по-критично ви казвам нещата. Защото като е някой, който въобще не му дреме, аз и да му кажа, той се тая, разбираш? Да. И за да му пича, въобще не му дреме. Иначе ми харесва и бюрото е готино, шкафчето отдолу така го е сложил. Е, всичко е много яко и изглежда като работна станция. Само не знам с тия рафтове отстрани, как по-точно го дигаш това бюро. Той най-вероятно го изкарва първо и след това го повдига нещо такова. Тия рафтове, брат ми, разкарай ги, защото те вижте са тръгнали. Да, да, пред... те са тръгнали да приключват. Може да ги разчистиш, да прибереш нещата в шкафа и да се сложиш. Има много яки рафтове, които сега гледам, че са много вървежни. Първо самия механизъм го слагаш на стената и вкарваш рафта в механизма и отдолу няма никаква подложка или някакви пантички или каквото и да е било. Нищо не се вижда. Да, просто рафта, закачен за стената. Така че да, тук има някои такива малки забележки, иначе конфигурацията е брутална. Смисъл, тук няма какво кажем. Да. Конфигурацията е феноменална, човек. С много стабилни части изгубена, с много вкус. Виждам, че си ентусиаст. Аудиото също е топ. Аз му дам деветка. Деветка? Аз ще му дам 9.5. Защото има още съвсем малко, според мен, и направо ще направо кърти. Чисто... Ама иначе е много добро. Единственото ми забележка е чисто естетически.
просто. Да, да. Чисто и то само някои много древни неща, не всичко. Някой ден уикенда да си седне, да си пусне музика и малко да подреди нещата, и мисля, че ще стане перфектен сетъп. Следващия артист е Kiddo. Здравейте, пичове, сетъп не е довършен, но за сега толкова. Уча дизайна, сетъп е създаден за Digital Art. Имаме Ryzen 5 5600, имаме Radeon 6600, мишка Dead Essential, клавиатура Urnata V3X и веб-камерка на Canyon с слушалки GXT 433. Окей. Този компютър изглежда като AI генериран там. Не знам дали го забелязваш. Да, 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 малко е. Не на място си седна. Да, да, изглежда много странно. Малко спачето настрани, класика и в нас е така. То тук няма място за вариант, но въпреки че. Това е та кутия. Ти прочета ли, видя ли го някак? Да, Talos E3. Talos E3. Изглежда готино. Изглежда много яка, да. Аз заради това питам. Тук отвътре едно къстъм кабълче да сложиш на видеокартата. Може би едно бяло къстъм кабълче. Да, знаеш, да, как нещо ще... такова. Уникално ще седиш. Изглежда много по-плетено. Много по-бутиково ще изглежда. То се вижда, нали? Има прозрачен панел. Да, има прозрачен панел, така че да. Колонка на Anker с някакво таблетче за рисуване. Това за втори път, между другото, в един епизод виждаме някой да използва такава Bluetooth колонка за озвучение, всъщност така свързана към компютъра. Да, пичо, ако използвате така колонка, кажете ми, има ли закъснение, когато я вържете на Bluetooth? Или връзвате ли на Bluetooth, или връзвате на USB? Не, не, те връзват с кабел. Или, или може би на USB зарежда и с AUX я връзват през това време. Може би да, може. Защото на Bluetooth имам чувство, че има закъснение, ако е вързане. Че преди се готи, но смисъл, ако вземеш колонка, където държи 20 часа човек, що не ти седи така? Няма никакви кабели, нищо. Звучи като готини да. Катана. Също така. Това не е ли Лего катана или нещо такова, или просто така ми се струва? Защото виж каква е някаква квадратна. О, да, това е Лего катана от всяка. На мен е така. И между другото, виж, има си и капаче. Да, кълъвче такова. О, това е много яко. И стойчица. Това е много готино Лего. Ето Power Brick. За какво ти седи отгоре? Леле, полудявам. Кой е Power Brick, бе? Е там долу. Е това. Да. Да, бе, верно, за какво е това? Да не е за монитора или... Ама защо? Отгоре, добре. За таблета, примерно. За какво ти... А, може да е за таблета. Ако е за таблета, може да го носи наляво на дяло. Може да е за таблета, от всяка. На мен ми харесва тук горе как ги монтира тия неща, да, защото... Да. Много готино. Да, това е много яко. Между другото, аз съм абсолютно същия, е така. Всичко ми е на такова. Нощната лампа, стойки за колони и сега имам също така, стойки за монитора и той ми е така. Смисъл абсолютно всичко на бюрото. Няма нищо, което да седи на някаква такава стойка поставено просто. Всичко е закачено за някакви места. Ами аз тук с това, което той разполага, смятам, че се справя много добре. В смисъл, бюрото, цялата тази мебел си личи, че е малко така по-старичка. Мене ме кефи, че е изчистенко, но... такова, забелязваш, но... някакво мега клин е. Да, всяко нещо си има място. Виж, примерно тук нещата изглеждат все едно са дисплейнати. Сещаш се? Да. В смисъл, примерно маркерите често ги използват, така ще е така неща да съм под ръка. Има някакви картинки. Ето, по този начин аз си представям. Това е негова рисунка, 100% там този... Как се казваш тази птица? Паун, може би по-скоро, да. Мене ме кефи, мауспадчето малко не ми се връзва в цялата. Да, може би един чисто черен мауспад или чисто бял мауспад, ще да е много добре. Но аз съм за, мене ме кефи много. Възползва се и много ред пространството, което има. Да, мене ме кефи, защото това е такова бюро свързано с гардероб. Това е за детска стая. И според мен е перфектно. О, еми, не, една осмичка ще му дам на печалата. Мене ми харесва много. И аз съм за осмичка. Нали раздаваме коледни подаръци? Аз му дам осмичка без да е подарък. Да, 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 между другото, да. Наистина ми харесва. Така, това е раса или реса или... Не знам как си... Чето се е брандирал. Така, здравей, това е моя сетъп, предстоят много апгрейди по него, но все пак искам да го покажа как изглежда в момента. G-Pro HX Superlight, Huntsman Mini, G660, G-Pro Wired слушалки, също така монитор на BenQ, iPad-ица 11 поколение 11400. Охладител, не ме храните, че съм със токовия, много скоро ще го апгрейдна. Добре, и видеокарта RX 6600 XT. Това е супер минималистичен сетъп. Да, супер минималистичен. Тук само нещата, които се нужда. Имаш цялото място на света, обаче имаш най-малката клавиатура, е така. И най-големия мауспад. Това може би е CS играч, между другото. Аз не знам. Така ми изглежда. Смисъл, значи той няма нищо, обаче пак има кабели, които да стърчат. Да, да, да. Смисъл, фани ги отгоре с едно клавиатура. Даже виждам как стърчи едно велкро от някой, примерно от клавиатурата или от... Да, виж, велкрото е там, да, но с това велкро не е хванато нищо. Да. Смисъл, можеш да хванеш нещо, но няма.
няма да го правиш. Ма той скоро ще предстоят апгрейди при него, така да, че да. Гледа да не бърза. Ама много ме кефи, всичко е мега минималистично. Готино е. Компютъра отзад, го няма. Отзад стената виждам, че е обелена, може би някаква декорация, като трябва да измислиш, според мен, да изглежда така малко по-уютно. Ние сме показвали тук при нас подобни сетъпи с панели, които просто ги лепиш на стената. Да. Има и такива звукоизолационни, има всякакви, не са никак скъпи. Веднага ще дигна доста нивото на този сетъп. Това пайпер много ми харесва, между другото. Забравяш ли, че тук подсветката всъщност е зад монитора, да. Продължава по стойката и отива отдолу под бюрото. Да, и ми харесва. И мен ме кефи машината, той каза, че апгрейдва стоковия ходител. Кефи ме кабелчето на видеокартата, вижте къде е прекарал. С USB 3-ката такъв го е прищипал и го е хванал човек. Мен ми харесва като за клин сетъп е готино, нали, не знам за какво точно го използваш, не си написал. Мен много ми харесва по принцип, това е точно нещо, което аз бих си направил. Да, и аз между другото. Да, харесва ми е. Ами, осмица. И аз му давам осмица. Осми половина даже, не осми половина. Чакай сега, да знам. Не, аз ще му дам 8. Аз ще му дам 7 и половина, примерно. Добре, окей. Okay. Примерно, така го правим, защото миналия пич имаше много повече неща, да. Много повече се виждаше характер, тук аз не виждам характер. Е, как точно? Това му е характера, че е минималистично. Този сме огледали преди. Между другото, прилича на един огромен аквариум цялото нещо, не знам дали го забелязваш. Така, това е виксата. Аз сетих се. Сети ли си кой е в таванското да. Помещение, виксата? Дай да го видим пак. Все пак е коледен епизод, правим малко тролбек към някои неща. Тук има повече зеленинка, като че много е яко. И Mousepad изглежда такъв все едно от... Корков. Корков, да. Откъде го взе то Корков Mousepad, бе, мен? Глежда. Да, това е да? Корков Mousepad. Корков Mousepad изглежда много готино. А как се усеща, между другото? Никога не съм цъкал. Ами със сигурност се усеща по-добре, отколкото покривката, да, да. Върху която в момента движа мишката. Ма между другото, виж колко добре се движи. Да, да, окей. G-Pro-то е топ. Отвратителна покривка. Перфектно се справя сензора дори на покривка, човек. Това е повече одеяло, отколкото покривка. То е одеяло, ама тихо сега. И аз съм дядо Коледа. Ами виксата готино го е апгрейднал, добавя малко повече декорации. Ние миналия път му дарахме оценка, така че... Аз си спомням миналия път как изглеждаше, но си спомням, че беше същата тематика и между другото точно един Корков Mousepad, леле. А как го точно за... Как се е сетил за Корковия Mousepad? Ти не се сещаш, ти го усещаш, че ти трябва, разбираш ли? Виж как изглежда самото мастенце. Точно за Корков Mousepad. Природно, много да, яко. Да, да, и буквално какъвто и wallpaper да си сложиш в гората или в джунглата или в нещо такова, ще изглежда феноменално. Той точно това е направил. Много ме кефиш, брат. Много ме кефиш. Много висока оценка, каквато я сме ти дали миналия път. Малко нагоре над това ти даваме в момента, със сигурност. Просто много готин стил. Това е сетъп със стил. Следващия пичага и може би още един-два сетъпа и да направим втори коледен епизод. Добре. Смисъл новогодишен, примерно. Да, добре, окей. Дядо мраз. Дядо мраз. Така, здравейте, това е моя сетъп, който правя от близо 4 години. Атина го е постнал с RTX 4070 Ti 13900K, два пъти по 16 имаме DDR5-ца, т.е. 32 RAM. Това е бялото PC, да не се объркате. Yeah. Това е бялото PC, а черното PC е с i7-9700K и 1660 Ti. Малко множко ми идва периферията. Е и монитор на AOC 240 Hz, втори монитор на Samsung Core G4 240 Hz, клавиатура Razer Huntsman Mini, Razer Black Widow V3 също така, G-Pro Hicks Superlight 2, Detader V2 Mini, HyperX Quadcast S, Razer Kraken Kitty и Black Shark V2. Това дали не е някой, който живее с приятелката си, защото така ми изглежда с Kitty Edition-а на Razer. Може би. Джойстик за PlayStation 4, пад на Asus. Дай ви, нямам търпение да видим с какво става просто тук. Микрофончето. Готин такъв шот е направил. Да, кефи, да. Кефи ме как го е снимал по тъгъл. Kitty Edition на Razer, това е най-вероятно на приятелката му. Да, най-вероятно. Предполагам. Може да си за него, в смисъл, какво живеем в такива времена, в които това е някакво абсолютно нормално. Да, по принцип, рядко ги има на нашия пазар тия слушалки, не винаги са налични. Има ги тук. В момента Razer даже видях, че продават такива приставчици, с които можеш просто да си да слушаш. Да си направи всеки един кракер на Kitty Edition. Кракер ли? Кракер. Кракер. Крекес. Какво ще кажеш? Че това най-вероятно не е на приятелката му сетъпа. Това просто са два компютъра на едно място. Защото са на ъгъл, нали? Да, и защото виж, че къде са двете мишки. Примерно двете клавиатури, окей, обаче двете мишки виж къде са. Добре, за какво са ти двата компютъра? Ти си стример, добре, 100%. Обаче това са някакви два много сериозни компютъра. И периферията също е сериозна. Да, да, да. Също тук няма компромиси за периферията, няма компромиси, особено за един компютър. Е, той, а? Тук виж какво се случи, човек. Изглежда брутално. Това е брутално, и... да. Но... Липсва, виждаш един къстъм кабел е там на видеокарта. Да, може би това. Леле, едно къстъм кабел, че тук наистина. Или да. Пък само това, това бялото велкро да се увие. Ама не, просто един бял къстъм кабел, бля.
Много ми харесва. Машината е много страшна. Клин, заледена. Що? Е, тук вече, ако не дадем десетка, аз не знам как. Да. Това си чиста десетка. Да. Два компютъра. Аз през цялото време се опитам нещо да се хвана, нещо да го нахраним. Да, няма нищо излишно. За какво да те нахраним? За какво? Декорациики, фигурки, кити диша на свети там. Топ. G-Pro-то, скъпа мишка, нека да има кутия. Всичко има още една-две кутийки на видеокарта. Да, точно така. Никакви забележки. Смисъл, като изключим къстъм кабел, което е едни колко по-малко от 50 лева, човек. Не, аз ми е чудно, тая машина е доста мощна. В смисъл, за какво ти е втория компютър? Аз това просто не се сещам за една функция. Какво толкова мога да се случва? Имаме десетка тук и с тази десетка аз предлагам да приключим този коледен епизод, да имаме така хубав край, много приятен и очаквайте новогодишния епизод, който въобще няма да го снимаме сега след 10 секунди. Така че сега покрай празниците сме подготвили няколко видеа за вас. Ще имаме и други специални клипчета, които готвиме от известно време. Пожелаваме ви просто всичко най-добро за празниците, да си прекарате готино и очакваме ви 2024 година, ако не се видим до тогава с вас, с нови сили, нови видеа и много нови неща. Така че, чао!